Ще призовете ли македонските власти да спрат с тази антибългарска истерия, която наблюдаваме? Това е работа на македонските власти. Както знаете, отдавна призоваваме за малко търпение, за да си свършат работа македонците. Те просто трябва да убедят тяхното общество, какво да направят по отношение на предложението на председателството на Европейския съюз в качеството на Франция, имам предвид. Ако имате предвид конкретни действия на някои техни представители, да, ще предприемем мерки срещу говора на омразата, както винаги сме го правили. Какви ще бъдат тези мерки? Дипломатически, естествено, привикване на временно управляващите на посолството, връчване на протестна нота и така нататък. Кои точно тези реплики визирате? Точно реплики не мога да им следя цялото творчество по медиите, както се сещате, нали? Но предполагам, знаете за кого става въпрос. А протоколите уточнени ли са и кога ще можем да се запознаем с тях? Имаме джентълменско споразумение с външния министър на Република Северна Македония, Бояр Османи, онзи ден, че са приключени. Надявам се, че ще си спази, поне той. Аз си спазвам моето джентълменско обещание, няма да отваряме текстовете. Бъдете сигурни, че изцяло гарантират националния интерес, изцяло спазват решение на Народното събрание. От гледна точка на сроковете, има ли вече някаква яснота, тъй като това е една процедура в края на краищата? Ние изпълнихме частта, която се изискваше от нас, след като получихме така нареченото френско предложение. Сега топката е в Северна Македония. Османи, топката вече е в тяхното поле. Сроковете са, зависят от тях. Ние сме готови още днеска. Те казаха, че имат техни процедури на ниво Министерски съвет, на ниво парламент. Сега разбирам, че някакви работни групи и така нататък. Те имат интерес това да се случи много бързо. Много бързо, защото, както казах вече, много държавите членки говорят за разделяне на Албания от Република Северна Македония, така че топката е изцяло в полето на Република Северна Македония. Да, а каква е българската позиция за нас? По-добре ли е да бъдат разделени двете държави по пътя им за започване? Подкрепали да сме заедно, но това вече зависи от самите тях. Знаете, че това е процес, който е базиран на конкретни резултати. До сега сме ги подкрепали така както са, въпреки говора, който наблюдаваме последните един месец, да кажем, от страна на представителите на албанските власти, където също сме предприели дипломатически действия, както знаете. Но в крайна сметка държавите членки не ще решат.